Здравейте, казвам се Янита. Аз съм от град Козлодуй. Омъжена съм и имам 3 дечица. Преди много време, още в детството си, боледувах много. Дълги години прекарах в болницата. Много тежко аз и моето семейство приемаха това нещо. Много пъти съм чувала за Господа, но никога не съм се обръщала към Него. Опитвах се да прикривам умело болката, която имам вътре в себе си. Опитвах се да се събирам в компания, която не беше за мене. Ходех с тях, излизах, пушехме, пиехме и се опитвах да забравям за тази болест, която имах. Но това, което правех, ме докара до по-лошо положение. Стигнах до там, че ми откриха, че имам рак. Моето семейство и аз много трудно го приехме това нещо. Тогава аз реших да се обърна към Господа. Бог постоянно ми показваше чрез Него, че Той ме обича и че иска да ми помогне. В този ден, когато Той ми разказа какво направи Бог за мене, че е пожертвал единствения си син заради мен, за да мога аз да бъда спасена, и очакването, че това ще стане от първите пъти. Но не стана така. Всичко се промени в деня, когато разбрах, че вече трябва да има операция. Аз приех, че трябва да се оперирам и си мислех, че след първата операция всичко ще мине, втората, третата, но нищо не се промени. Тогава аз осъзнах, че нещо некъде бъркам, нещо става и опитах се, обърнах се към Господа с цялото си сърце, с цялата си душа и Бог наистина ми показа милостта си и последната операция аз бех изцелена, благодарение на Него. Той ми показа наистина, че ме обича и че е с мен. След това аз дълги години не ходех на църква. И в моя дом дойде брат Румен и сестра Краса. Дълго време те не са били в града и ми споделиха това, което е станало с тях в Испания. И ме попитаха дали искам в моя дом да се събирам. Аз много се зарадвах и осъзнах, минава ли времето. И осъзнах, че това, което става в моя дом, не е случайно, че Бог иска това да се случва. Така те дойдеха вкъщи, така започнахме, мъжа ми се покая и всичко се промени. От този ден нататък аз и моето семейство ходим и служиме на Бога. Боговестваме с радост, основаваме църкви, създаваме ученици и така. Аз и моето семейство сме много щастливи от факта, че имаме такъв Бог, който наистина ни помага да вършим Неговата воля. Амин.